Праймтайм продължава с поглед към политиката в Европа. С наближаването на изборите за Европейски парламент се увеличават прогнозите за нов възход на крайно десните. Как ще изглежда следващият Европейски парламент и кои ще са доминиращите теми в месеците преди вота, коментираме с Весела Чернева от Европейския съвет за външна политика. Здравейте, госпожо Чернева. Здравейте! Очаквате ли да се оправдаят очакванията за възход на крайно десните с оглед и на резултатите от изборите, които се проведоха в различни държави през последната година? Със сигурност ще има заздравяване на позициите на крайно десните и на крайно левите в Европейския парламент. Обаче, за разлика от предишните избори през 2019 година, когато се смяташе, че така, евроскептичните партии ще се опитат наистина да предизвикат разтуряне на Европейския съюз, този път виждаме, че те са по-скоро настроени към някакъв тип промени отвътре. Тоест, те ще се опитат да направят Европейския съюз по свой образ и подобие. И затова ние направихме едно проучване сред общественото мнение в 11 страни от Европейския съюз, за да разберем какви биха били така, темите, по които крайната десница ще се опита да играе. И се оказа, че за различните страни те са много различни. Така че, ако трябва да обобща, бих казала, че няма за сега една така, обща линия, една обща тема, която да ангажира въображението на много голяма част от европейците. Кои всъщност са темите, които ще доминират обществения дебат в месеците преди европейските избори и как те ще се отразят на електоралната подкрепа за едни или други партии в Европейския парламент? Какво показва всъщност вашето проучване? Много е интересно това, че различните кризи, през които мина Европейския съюз през последните 15 години, всъщност са останали в съзнанието на европейските общества до различна степен. И ако можем да кажем, че това бяха 5 кризи, значи ако почнем с финансовата криза през 2008, кризата с миграцията, COVID-кризата, войната и разбира се климатичните проблеми, то тези 5 големи кризи всъщност определят 5 групи от страни. В нашето проучване те са наречени 5 племена от избиратели, за които съответната тема е най-важна. И някак си, ако гледаме от изток на запад, за страните най-близо до войната в Украйна, разбира се, че тя е най-важната тема. Тук говорим за балтийските страни, за Полша, но също така и за скандинавските страни. Германия е единствената страна. Трябва да кажем, че ние не сме правили подробно проучване в Австрия, където подозирам, че ситуацията е подобна. Но Германия е страната, в която най-голямата тема е имиграцията. И там кризата с мигрантите от 2015-та, която продължава в възприятието на германското общество да е голям, нерешен проблем, ще има най-голямата тежест. За страните по-в така, Централна и Западна Европа, като Франция, например, но също и Дания, климатичните промени са истински тревожните и там ще има наистина дебат по това как зелените политики трябва да бъдат интегрирани в икономическото планиране, в социалните политики на дадената страна. И имаме, разбира се, страни като Испания, като Италия, които са много загрижени за с последствията от икономическата криза, как тя се отразява на, ако щете, финансите на Европейския съюз. Една по-малка група страни, сред които аз мога да спомена основно Румъния, отчасти също Италия,
продължават да смятат, че COVID-кризата или кризата в здравеопазването, да кажем така, е най-големия проблем, с който трябва да се справяме. Като от COVID-кризата те нямат предвид самия, според мен, самата болест, тъй като тя очумя, а по-скоро идеята за това, че здравеопазването и общото решаване на такива глобални проблеми на европейско ниво трябва да има по, така, да бъде по-високо в дневния ред на Европейския съюз. Всъщност това са вероятно и темите, около които ще бъде формиран дебата в предстоящите европейски избори. Доволни ли са обаче европейците от начина, по който Европейският съюз адресира тези кризи, в зависимост от това кога са се случили те и какви са последствията от тях? И всъщност повече към недоволство ли са насочени хората, които смятат това за най-големите проблеми, или пък смятат, че европейските политики в тази посока са в правилния път? Във всичките тези пет теми, разбира се, има различни мнения, но според мен това, което е общо, е съзнанието, че все пак Европейския съюз предлага решения, които са адекватни на такива трансгранични проблеми, на проблеми, които са по-големи от една страна. И всъщност за евроскептиците ще бъде в някаква степен по-трудно да обяснат защо не трябва да има такива европейски политики, или защо трябва те да бъдат прекратени, или защо трябва да има по-малко, да кажем, фондове за справяне с икономическите проблеми, или по-малко мерки по миграцията. Тоест, ясно изразено е съзнанието на европейците, че има роля за Европейския съюз в решаването на такъв тип кризи. Особено по отношение на кризите, свързани с сигурността, като войната в Украйна, там мисля, че няма съмнение за това, че решенията, включително помощта за Украйна, трябва да бъдат взимани на европейско ниво. Виждаме обаче, че Европейския съюз среща проблеми с това да вземе единно решение, особено в последните месеци за помощта за Украйна от 50 милиарда евро. Забелязвате ли така липса на онова единство, което имаше в началото на войната и от страна на Европейския съюз, и от страна на Съединените щати, където също помощта за Украйна е блокирана? И ще може ли Европейския съюз да превъзмогне това разделение и ветото на Унгария? Да, наистина това са двата елемента от помощта за Украйна, които действаха много добре до сега. Американската помощ, която беше повече във военната сфера, но и финансова помощ от страна на Европейския съюз, пък финансовата помощ беше по-голяма, но все повече нарастваха и военните елементи от помощта. В момента изглежда, че в Съединените щати помощта за Украйна е блокирана от републиканските представители в Конгреса, тъй като там има една голяма, вече предизборна битка по темата за миграцията, и всъщност подкрепата за Украйна беше поставена във връзка и под условие, свързани с отделянето на средства за стената с Мексико, да кажем така условно. В Европа се твърди, че няма да има промяна на курса и че дори и Унгария да продължи да блокира средствата за Украйна, то страните членки на междуправителствено ниво ще вземат решение да изпратят съответната помощ, включително и финансова, тъй като те съзнават важността на това Украйна да продължи да има превес в тази война. В момента това, което чуваме от
Давос, но и в подготовка на Европейския съвет, който ще бъде в началото на февруари, все повече ми се струва, че е намерен път към унгарското правителство, така че тяхното вето по отношение на Украина да бъде преодоляно. Да погледнем и към миграцията. Frontex отчете рекорден брой от 2016 година насам нелегални преминавания на границите на Европейския съюз, над 380 000 за миналата година. Какъв вот ще мобилизира тази криза в навечерието на европейските избори? Аз споменах Германия преди малко като страната, в която миграцията изглежда, че е най-трудната тема и най-важната, може би, от всички, които се в момента дискутират. Там първа политическа сила в момента е Алтернатива за Германия, една крайно дясна партия. Предстоят и няколко избори в федерални провинции в Германия, в които се очаква крайно десните и крайно левите да имат мнозинство, така че да могат да съставят дори правителство. Това ще е истински прецедент за Германия. И в някакъв смисъл това ще е и лаборатория за това, което може да се случи на други места в Европа. Ако видим, че по тази тема няма достатъчно така сериозни мерки. Затова пакта по миграция, който мина на политическо съгласие в края на декември миналата година, ще е важен. Важно ще бъде как той ще се прилага, така че да може да се върне доверието на европейските избиратели в способността на Европейския съюз наистина да вземе мерки по темата с имиграцията. Да погледнем сега и към България. Тя не присъства в проучването на Европейския съвет за външна политика, но все пак вие прекрасно познавате политическата обстановка тук и отношението на българите към европейските институции, към европейските избори, които традиционно са с най-ниска избирателна активност, според вас. Очаквате ли това да е така и в началото на юни, когато ще гласуваме отново, и какво може да мобилизира българите да отидат до урните? Аз мисля, че е много важно първо кога ще започне кампанията. Ако политическите партии смятат да започнат кампанията в началото на май и за един месец да мобилизират хората да отидат до урните, това ще бъде само от полза на онези, които имат прости съобщения и прости обяснения. Знаем, че това са обикновено евроскептичните партии. Защото Европейския съюз в крайна сметка е една система от взаимоотношения между 27 страни, няколко много големи институции и проблемите, които тези институции трябва да решават и за които преди малко говорихме, всъщност са комплексни. Какво ще е мястото на България в тези решения? Това ще зависи от българските представители в Европейския парламент. Така че аз се надявам политическите партии, които утвърдят, че са проевропейски, да направят така, че техните кандидати да станат ясни сравнително скоро и техните кампании, най-вече разговора им с обществото за това каква трябва да е ролята на България в този много по-сложен свят в рамките на Европейския съюз. Този разговор трябва да започне сравнително скоро. Очаквате ли, всъщност, какви са вашите очаквания? Повече вътрешно-политически или повече външно-политически да са акцентите в тази кампания? Кампаниите винаги са национални, дори и кампаниите за Европейски парламент. Ако политическите партии успеят да преведат европейските теми на езика на проблемите на българското общество, това би било истински успех, защото първо аз мисля, че това е начина да се действа отговорно. Ако има наистина български позиции, които да бъдат подкрепени от българското общество и с тези позиции въоръжени нашите представители да отидат в Европейския парламент, това би било наистина да кажа, най-легитимно и най-демократично. Може, разбира се, да се мине изцяло в
домашния ни дневен ред, или пък да остане кампанията изцяло на ниво европейски дебат, съвсем абстрактна. И в двата случая мисля, че това не е добре и че това няма да е от полза за онези, които искат България да бъде добре представена, да имаме високо участие на изборите, и то не просто високо участие, ами да излязат да гласуват онези българи, които обикновено си остават в къщи на европейските избори. Благодаря ви за този разговор. Продължаваме да следим, как ще протече обществения дебат и в навечерието на вота. Весела Чернева, директор на Софийския офис на Европейския съвет за външна политика, беше наш гост.